Mezzi Italia, Alexandra Giurgiuculese. Не обявиха дали е повишена или намалена оценката все на още топката. Все още. Очакваме може да разберем. Може би в края на групата ще бъде обявена. Да кажем, че за момента на обръч води нашата Боряна Калейн с 21,650, следвана от Невяна Владинова. Къса обръч. Да, късо изхвърли. Нещо умя да реагира. Добре. За Милена след грешките, които допусна на обръч. За нейната класа това е една доста ниска оценка. 7,95. Сега ще наблюдаваме нейната съотборничка Александра Джурджуколезе. Също стопка. Александра, която е от румънски происход и тренира с словенски треньор, който работи в Италия, разбира се. Интересен тандем. Александър също демонстрира много интересни елементи в своите композиции винаги. Да, интересна гимнастичка, артистична, атрактивна. Залата харесват я феновете точно заради това, че е много, много атрактивна. Да, изглежда има някакъв проблем, защото забелязах, че има малко скокове. Да, 18,900 за Александра. Ниска оценка за трудност с уреда. За бухалки това е оценка, с която трудно се влиза на финал. Нека проследим и второто изпълнение на италианския тим. Сега да видим Александра дали ще успее да се пребори.
проект с бяга на формата, но втория нямаше пълна ротация. Няма да се зачете втората форма. Браво, четвърно изпълнение на паншето. Все пак да прави по-малката грешка. Браво, успя да спаси. Като цяло интересна композиция, с много интересни хореографски позиция, далеч от възможността за финал на бокалки. Знаки оценки с двете италянки. И ето, че италянски отбор започва днешното си участие. Александра Аджиджи Полезе с лента ще видим сега. Точно след риск. Риска няма да се зачете. Акробатичен елемент. Не е на запазена марка, колелото върху глава. Не е много доволно от изпълнението си, допусна сериозна грешка. Така е момента да разясним, че всяко отклонение от правилната постановка на тялото, от уста или околоцеманата форма, също се наказва за изпълнение. 16.350 оценката на Александра Джорджи Полезе, 15-то място.